здравето за успешна, здрава и по-добра учебна година ви пожелавам на лек път. Къде останахте, чудни вечери, с безброй желания, неизречени? Къде сте, мигове, пожелавани, с откровения, незабравени, цял живот? Един неразделен клас с радостни песни и шеги, дълго гласеше града след петия час. Един неразделен клас с общи тревоги и мечти чертаеше своя път и вярвахме всички до един. Сложих ли буквава, молитва и плока, тръгвам най-накрая, мама ме целува. Аз да си призная, страшно се вълнувам. Вярвам, че с мене всички сте съгласни. Празник този ден е, аз съм първокласник. Диан Стаматов, директора на 119 училище, който има най-хубавите деца в София. Освен най-хубавият кмет, най-хубавият директор и най-слънчевите деца. Всички ваши дни от тук нататък да бъдат като празници, дори да няма официални гости, защото във вашето училище да се учи е един голям празник. Признавам си, че това е едно от най-добрите училища в София. И това е защото има един от най-добрите директори, който пък работи с едни от най-добрите учители. Така че на добър час за новата учебна година.